Здравейте, аз съм Сийка Букова или както накратко ме наричат Сиси. Присъединих се към екипа на Next през май месец 2022 година, като длъжността, която изпълнявам е отчетник счетоводство. Мисля, че станах по-организирана. Обръщам повече внимание на малките детайли и неща. Определено работната среда, която е много приятелска. Закуска, чай и добро настроение. Амбицирана, приятелски настроена и отзивчива. Лас Вегас, Египет и Лувъра във Франция. Професионализъм, конкурентоспособност и развитие. Когато си купих нещо лично за себе си. По-скоро да го спирам. Спокойствието. Един интересен ден. Предизвиквам едно от най-новите попълнения в екипа на спедиторите – Мария. Май нямам такъв талант. Бях добра по математика. Сте ли много трудни въпроси, бе? Определено не. Ма те там имат AutoCue и четат, пък аз тук трябваше да си измислям всичко.